да се представиш с няколко думи. Да, здравейте, аз съм Йордан Цолов, играч на Оптимист футбол клуб. Да. Доволен ли се от днешния матч? Да, абсолютно. Много добре играхме, също и така противниците изиграха много хубав матч, както и ние. Добре се получи и за двата отбора, забавлявахме се, това е най-важното все пак. И така, много съм доволен от матча. Добре стана. Убедителна победа след като в първия кръг допуснахте доста неприятен обрат. Да, днес на първия матч така беше, но все пак, нали, дигната глава нагоре, продължаваме напред. Все пак това е футбол, топката е кръгва, така че всичко му се случи. Какви са целите пред Оптимист? Еми, аз, това ми е първият матч за този отбор, благодарение на мистер Петю. Еми, общо взето да сме шампиони. И както и така, за противниците, за другите отбори, да се забавляваме и все пак всеки път позитивни. Защото сме всички оптимисти.